Аз ще дойда сега. Вие ме връщате много години назад. Това беше миналия век, 1982 година. Това беше родителска амбиция. Като 18 годишен въобще не знаех какво да уча или нещо такова. И майка ми каза, че ме е сънувала с бяла престилка. И пристигнах. Беше есенно време, така мрачно. Няма да го забравям този ден никога. И почнах да уча език първата година. На мен ми се отдават езиците, не оправих се веднага. Аз съм по-общителен. И почнах да уча и завърших медицина. Всичко е наред, нали? Да. Добре. Съм се казвал, примерно, Георги Ангелов Канджев, щеше не ми бъде по-лесно, да, в началото. Щеше не ми бъде по-лесно, но не съм усещал кой знае какво отношение така различно към мен. Не бих казал. В началото беше трудно, между другото, занимавах се с други неща, но почнах специалност 1993 година в Александровска болница, бях специализант, работех доста години, там си взех специалност и там продължих да работя. И после се прехвърлих в първа хирургия, така известно време, като курс такъв, коремна хирургия. Ще се сложиш едни калцуни и ще те вкараме в стаята. На 4-ти етаж. Това Георги, живота здраве Петър, те изписваме. Катетъра ще те пусне с катетър 2-3 дена. Много Как си? Аз съм оперирал доста американци, англичани, холандци, даже от арабския свят. Намират ми по интернет, в нашия сайт. Тия хора трябва да те имат доверие, трябва да имат доверие на лекара, преди да легнат на масата. Чувството за мен е велико, защото ти помагаш на тия хора. И слава Богу, повечето са успешни, нали, наши операции. Така че като помогнеш на някой, това е велико чувство. Да, добре, айде. Няма как да работиш без да знаеш езика добре. Нали, ти имаш примерно един болничен лист, трябва да го попълниш, трябва да снимаш анамнеза, статус, това всичко. Кой ще го напише? Това лекарът го пише, няма кой да ти го напише. Добрият лекар, всеотдайният, нали, който работи от сърце, няма как да не се наложи. Просто аз виждам по себе си, когато работиш в добра болница с добър колектив, абсолютно никакъв проблем. Даже дохода, аз бих казал, примерно, че моят доход, нали, говорим за български стандарт, моят доход като такова е висок доход. За мен парите не са всичко. Значи ти, когато си уродил живота, имаш семейство, деца, които трябва да растат пред тебе, да се грижи за тях, парите не са всичко. Деца. Те са големи вече, само моя син, това е най-малкия, е трета година стоматология, никой не иска да вземе новата професия, но аз, нали, това вече те се избират. Да, от някакви класи. With your name? Аз обичам България, аз се смятам за българин, така че за мен това е местото.